Австрия предупреди своите граждани да не пътуват до България, Румъния и Молдова заради увеличаващия се брой на заразени с COVID-19. Вие на включи трите държави в списъка си на страните с най-висока степен на опасност от заразяване с коронавирус. Всеки, който пристига от тези страни, ще бъде поставен под 14-дневна карантина или трябва да покаже отрицателен ПСР-тест, заявиха по време на прес-конференция канцлерът Себастиан Курц и външния министр Александър Шаленберг. Който нарушава самоизолацията, ще трябва да плати глоба в размер на 1000... 450 евро. Курц отлучни, че тези, които са с положителен тест за коронавирус и нарушават карантината, ще бъдат глобени с по-високи суми, защото деянието им ще се разглежда като криминално престъпление. По думите на канцлера, ситуацията на Балканите и при Балтийските държави по отношение на COVID-19 се е влушила, както и че все по-често отчитат положителни проби на хора, идващи от Източна Европа. На австрийските граници с Унгария и Словения ще се засилят проверките на пристигащите с леки автомобили от Балканите, както и на всички автобуси. За целта 1800 полицай ще бъдат командировани на източните гранични пунктове.